последния следващ е един час. Вие ще бъдете на кратко путешествие в света и технологиите на LG. Аплодисменти за тази марка, между другото. Да, чувам. Значи, голяма работа на новите технологии. Аз много трудно да се снимам и пак да си говорим. Не казвам, ще ме извините за което. Пред вас, аз и моите приятели от LG, ще изградим изцяло един нов свят, уверявам ви. Ето, това е живото предаване. Както ще пада ми слушалката. Това винаги се случва лайфа си е лайф. Рисковете на живото предаване. Аз и моите приятели, както ви казах, от LG, ще изградим изцяло нов свят от перфектни картини, красив дизайн и триизмерни изображения. Тук по сценарии следваме аплодисменти, уважаеми господа. Чувам ги. Малко са редки, ще говоря за толкова тани и пълни аплодисменти, де сега прерастваше от мексиканска вълна. Good evening, everybody. Казвам добър вечер, дами и господа. First of all, I'd like to welcome all guests at the new TV launching event tonight. You will be the first to see and experience our new full LED TV. As you know very well, LCD TV is one of the fast growing market in spite of recession time. And this is thanks to consumer price decrease and replacement demand for the flat screen TV and new technologies introduction. I want to point out some figures from the global LCD TV just to have an idea. It is expected that in year 2010, we will see around 170 million LCD units sold all over the world, and this is 21% growth compared to 141 million units in year 2009. На този пазар LG Electronics заема втора позиция с продадени 17 милиона телевизора в целия свят през 2009 година. Тук вече трябва да припадат. В България ние също сме на втора позиция и целта ни е да подобрим резултатите си от миналата година. Дай Боже! Защото тези телевизори имат подобрено качество на картината и изключителен дизайн. Това са отлични продукти и заради качеството на звука, удобствата на безличната връзка и екологичните характеристики. Серията телевизори Infinia Full LED, които ще видите, уважаеми дами и господа, тази вечер, са продукти с най-добрата LED технология на LG Electronics. Тази вечер ще ви представим и първи за България LG 3D телевизор. Отново ви падна слушалката. Няма се притеснявате. Заказвам добре. И така, с портфолиото Infinia ние ви предлагаме да видите света по нов начин и да се подобрите в една наистина високо технологична реалност.